минаване от дясно, от ляво и ходене редово. Наградката е кремвиршче. Демонстрации те достатъчно. Когато стигне до собственика си, кучето трябва да седне. Команда ляво, команда дясно, ляво отново. Сядане и лягане. Сега само с глас, без показване на действието. Команда ляво. Ходене редом без повод. Кучето трябва да върви от лявата страна с темпото на стопанина си. Отходене редом сядане с команда. Кучето стои и чака в седнало положение. Браво! Браво! Сега трябва да... Команда лягнала и трябва да остане и да чака така. Браво! Браво! Другия да ме докара велосипед, ти трябва да пияне. Сега ще покажем команда за забрана. Следва команда забрана. Не! Браво! Браво! Команда място, взеха и кремвирчето. Вече съм се бронзови по природата. Сега при команда място ще влезем с друго куче, за да покажем, че тя е отработила много добре команда място, тъй като, както сте забелязали, когато едно куче е само, е склонно да слуша, а като има други себеподобни дразнители, трудно се концентрира и особено команда място е трудно изпълнима. Така че ще мина около нея и тя трябва да стои на команда място. Браво на кучето и на дресьора. Браво.